Здравейте, приятели! Днес ще ви говоря за Осман Паша и скритата тройна хазна, която е събрана от Виденското и Търновското, Софийското и Плевенското. Станаха четири по време на руско-османската война. Казваме руско-османската, защото тя не е руско-турската. Това е заблудата в историята, тъй като Турция е много по-късна държава и тези, които се е наследили, нямат нищо общо като националност и идентично с османците, които идват от Волжка България и се кланят на идола и знака на Дуло. Да се върнем на историята около Осман Паша. Осман Паша събира всички бойни знамена, скъпоценности от бойници и другари, висши началници и всичко това предава на един от главнокомандващите да ги понесе към Балкана, заедно с специализиран отряд от еничери, които да пробият, ако има руски войски, и това да бъде скрито в много определен район, в където Осман Паша по-късно бива погребан, макар че не се заблуждаете, че пише в история, че бил погребан на Цареград, Османска империя, но през коя година беше погребан? През 1900 година, мисля, че беше някъде на около 70 или може би 68 години. Не мога да се сетя точно. Както и де, Осман Паша е роден в град Токат, кариери и т.н. И той е бил награден след Плевенската битка и по-късно властта му е възвърната като главнокомандващ Османската армия. След войната през 1878-1885 година с гръцко-османската война от 1897 година като главнокомандващ на Османската армия. Да. Така, да се върнем на Осман Паша. Намерих следи, където говореха за Виден Паша, който е погребан на българските предели. Багетите първи ме опътиха в тази посока, с което не бях изненаден. Изненаден бях, като прочитах в историята, че пише, че той е погребан в Цареград. Но се оказа, че той е погребан в България с бойните знамена, при бойните знамена и всичко, което е задигнато от Плевен и другите региони, няколко региона в България. Три основно са големите хазни. Четвъртата е заплатите. Заплатите на войниците, това исках да кажа. Но оказа се, че Осман Паша е доста хитър началник и е постигнал много през кариерата си. И неговата точност и военни качества са го довели до там, че той да бъде уважаван в, както от противниците, така и от неговите господари от Османската империя. Неговото съкровище през годините е търсено от много археолози, много професори. Един от тези е и Китов, който разкопава няколко могили с легенди за скрити от Осман Паша съкровища от Плевен и злато. Така Китов намира една от маските, легендарните маски златни, малко преди да отиде на свят. Всичко това е пак заради този Осман Паша. Намерих мястото на Осман Паша, където е скривно преди да стигна до него. Имаше много знаци, много местности, в които трябваше да се преминат и да се разчитат много османски знаци
И слава Богу, че съвременните местни не разбират от османски надписи, иначе биха разбрали именно точно какво пише под една скала, в която се описваше данните, точно къде, какво и къде е погребан Осман Паша. Че 10 човека от местното село са били взимати и не са се върнали до ден днешен. И местните отговарят, смятат, нали, че те са били избити, защото именно са били, нали, са закопали една от хазните. На един от изчезналите, малко овчарче, което е било наблизо със стадо, се е видяло именно къде, в коя пещера е станало всичко. И така, от дума на дума, нещата са разпространили в цяла България, версиите са станали хиляди, и да не са би хиляди, да кажем стотици, но много хора търсят тази хазна. Но картата, която ви показвам в началото на клипа, е именно изрисувана по заповед на Осман Паша, че именно в тази скала, в основата й, на около 30 метра по-надолу, е гробът на Осман Паша, който се намира в България, на най-свидното му място, там където са бойните знамена в подземие, всичките му спомени, тъй като той е бил награден многократно.